той. Защо? Знаеш ли, че Озон не е само игри, книги и мърч? Как да не е само игри, книги и мъг? Ами влез на Озон БГ и виж. Даже и добавки имат. Имат баба ти. Имат каквото пожелаеш. Лаптопи имат ли? Лаптопи, лего, ерфрайери. Я, времето ни свърши. И познай кой печели. Аз. You lose. Round 2. Не очаквах в дълбоката, тъмна, зловеща пещера на двурогия еднорог да е толкова тъмно. Мисля, че намерих ключа. Бягай! Този шушмингатор открадна всичките ни NFT скинове. Да бягаме, че идва! Май му се изплъзнахме! Човече, това беше на косъм! Не знам какво щеше да се случи, ако ни докопа. Вече нямаме скинове, които да ни ударе. Остави ни подолни гащи. Чувствам се като аватар без антилиасинг. Чудовището продължава да ни търси! Обикаля в кръг около единствения изход. Как ще се измъкнем? Това място е пълно с бъгове. Може би, ако и ние се движим като бък, няма да ни забележи. Ще минем покрай него, движейки се като ретро-гиф. Харесва ми плана! Да го направим! Май ни надуши. Шшт. Не мърдай. Може и да ни се размине. И я продължи да се движиш като ретроги. 3D. Добре ли си? Братле, размазаме като резолюция 720 на 576. Измъкни ме, докато не ме е довършил. Сега вече ни се стъжни. Бягай! О, не! Задънена улица! Свършено е с нас! Писи! Кой иска кокълче? Погубени сме! Ще ми липсваш, бро! За мен беше чест да те познавам! Нещо се случва! Какво за бога се случи? Звярат избухна и изсипа всичките изядени NFT скинове. Барабар с тях изплю. И последния оцелял лолипоп с мирисна в мирисън бутуш. Но защо? Не разбирам. Мисля, че знам защо. Спомняш ли си Bored Ape скина, който носеше в предишния епизод? Да. Нали сам каза, че е бъкан с фишинг контракт? Аз затова го взех, защото ми дадоха пари за него. Макар че малко след това мистериозно изчезнаха от портфейла ми. Именно! Точно така работят фишинг контрактите. Знам това, защото баща ми е IT. Бил си заразен. И така си станал жертва на киберпрестъпници. Именно една от тези фишинг куки се е задействала и унищожи двурогия еднорог. Тоест, да. Искаш да кажеш... Аз победих двурогия еднорог. Точно така. You win. Perfect. Lollipop, lollipop, Dubai passion fruit. Sweet and funny, oh so cute. Lollipop, lollipop, taste it, yummy in my little toot. Pistachio sprinkles on the top. Dubai dreams that never stop. Passion fruit pops, oh what a treat. Wiggle, giggle, move your feet.